Уважаеми съдържани, вече 7 години продължава битката срещу енергоразпределителните дружества, които един измамник, идвайки от Мадрид, представяйки се за цар, продаде. Точно в края на мандата си, един месец преди края на мандата, правителството на НДСВ продаде без пари трите енергоразпределителни дружества, които, докато бяха в български държавни ръце, вкарваха в бюджета по 90-95 милиона лева печалба годишно. И тези пари отиваха за пенсии, отиваха за какво ли не, но те влизаха в българския бюджет. Помните какво каза на времето господин Костов? Търпете, ето тук има много стари седесари, тук с вас са хората, с които заедно през 96-та и 7-ма свирепата зима бутнахме правителството на Жан Виденов. Вие помните много добре тогава какво ни казваха старите така седесарски стратези. Чакайте да влезем в Европа, там сме най-бедните, ама е много хубаво. Е, хубаво ли е? Майка ми е тук сред вас, срам е да я погледна в очите. Накарал се ме поне 10 пъти да гласува за всички тези партии, за кой ли не. То не беше СДС, то не беше ГЕРБ. И накрая, знаете ли какво направи жената миналата година? Реваха с баща ми, отидаха и пуснаха бюлетината за БСП.